Уважаема госпожо вице-президент, уважаеми вице-премиери, уважаема госпожо председател на Централната избирателна комисия, уважаеми министри, председатели на агенции, секретари, съветници, дами и господа. Първо, благодаря, че приехте поканата за тази важна среща. Знаете, че на 2 октомври ни предстои да проведем извънредни парламентарни избори и това е основна задача пред служебното правителство, тяхната организация и провеждане. От огромно значение за всички нас е тези избори да излъчат устойчиво и отговорно управленско мнозинство, което да се вземе с неотложните реформи и вземането на стратегически за страната ни решения. Важно е също така това мнозинство да се ползва с висока легитимност. А високата легитимност идва от висока избирателна активност. Високата избирателна активност изисква както активна кампания и ангажираност на партиите и кандидатите за народни представители с ясни програми и послания за привличане на избиратели, така и отговорна работа на изборната администрация и държавата, даващи увереност в честността, прозрачността и достъпността на изборния процес. На първо място това означава повишаване на доверието в машинният вот. Машинното гласуване доказва своята ефективност за драстично намаляване на недействителния вот, както и на броя на сгрешените и манипулирани протоколи, допринесе и за намаляване на купения вот. Необходими са обаче ясна методика и публични и прозрачни действия, които да дадат увереност на партиите и гражданите в липсата на каквито и да са манипулации по машините на всички етапи от подготовката и провеждането на изборите. От съхраняването на машините, през зареждането на софтуера и ключовете, до транспортирането, гласуването и отчитането на резултата. Необходимо е също така и активна информационна кампания за машинното гласуване. И аз се надявам всички материали, разяснителни за тази кампания, да бъдат изготвени на време и съответно се надявам и медиите да се ангажират с тяхното регулярно излъчване. Изборите, организирани миналата година от двете служебни правителства, показаха, че е възможно да се води резултат на борба срещу купеният вот. И аз съм уверен, че борбата с това недопустимо за една демократична страна явление ще бъде приоритет и на сегашното правителство и органите на реда, които между другото натрупаха опит, имат потенциала не само да неутрализират купувачите на гласове на терен, но и да стигнат по-нагоре по веригата към самите източници на това финансиране. И тази година, разбира се, очаква Министерството на вършите работи с помощта на Държавната администрация да даде възможност на всеки българин зад граница, независимо къде се намира, да упражни своя вот. Знаем също така, че Централната избирателна комисия е органът, натоварен с основната отговорност за изборите, но тяхното организиране и провеждане са невъзможни без активната подкрепа и пряко участие на изпълнителната власт. Затова давам думата на госпожа Нейкова, председател на Централната избирателна комисия, да ни запознае с готовността на комисията и необходимите действия и подкрепа от страна на изпълнителната власт, така че да имаме резултат на избори при възможно по-висока избирателна активност. Заповядайте, госпожо Нейкова. Благодаря. Уважаеми господин президент, уважаема госпожо вице-президент, уважаеми господа министри, ръководители на агенции и други институции, натоварени с изборния процес, уважаеми служители на администрацията на президента, уважаеми представители на медиите, дами и господа, колеги, първо искам да благодаря за поканата, която получихме за тази среща. Според мен и моите колеги в Централната избирателна комисия,
взаимодействието с органите на изпълнителната власт, натоварени в различни функции в изборния процес, е част от общия процес за доброто управление при произвеждане на избори. Без такова взаимодействие, Централната избирателна комисия, като основен орган, който осъществява методическо ръководство и контрол в изборния процес, не би могла да осъществява своите функции така, че заедно с останалите органи и институции, които имат съответните отговорности, да повишим доверието в изборния процес. Както и вие казахте, то е основно в този процес, а именно гражданите, които имат избирателни права, да упражнят избирателното си право спокойно, уверени, че изборния процес е подсигурен така, че да не се допусне всякакво съмнение на вота. Конкретните дейности, всяко едно ведомство, с което е натоварено, ще ги посочим, така че да можем заедно да намерим решенията. Те са свързани в голяма степен с машинното гласуване, а именно съхранението на машините за гласуване. Проблем, за който нееднократно ние сме алармирали от началото на тази година до встъпване в длъжност на служебния кабинет, сме поставили въпросите пред предходния министерски съвет, пред министъра на финансите, тъй като изборния кодекс разпорежда, че отговорността за съхранението на министерския съвет, за съхранението на машините е възложено на министерския съвет. Централната избирателна комисия има само контролни функции и няма как ЦИК да бъде натоварена едновременно с съхранението и контрола върху това съхранение. Гласуването извън страната е особено важен въпрос, който се надявам заедно, както и в предходни избори, с Министерство на външните работи, заедно да решим по начин да облекчим произвеждането на изборите там от към организация, приемане на протоколи и книжа след приключване на изборния ден, така че членовете на секционните избирателни комисии да не чакат до сутринта. За съжаление, това се наложи и при последните избори. В тази връзка, моя апел към членовете на секционните избирателни комисии е да внимават, когато попълват протоколите, защото всяка една грешка оказва влияние и върху самия процес по приемане на документите и това забавя процеса. Министерство на електронното управление, според нас, има важна роля в машинното гласуване по отношение на софтуерните въпроси. Знаем, че с последните промени, които бяха направени в Закона за електронното управление, Държавна агенция, Министерство на електронното управление е правоприемник на Държавна агенция електронно управление и заедно с Българския институт по метрология и Института по стандартизация имат отговорности, свързани с удостоверяване на съответствието на софтуера за гласуване и типа устройство за гласуване с изискванията на закона. Така че преди насрочването на избори ние проведохме среща с тези институции и сме поставили началото на въпросите, които трябва да бъдат решени, но само заедно с тези органи, така че да има пълно доверие в софтуера и в машинното гласуване. Виждам, че на тази среща присъстват и представители на Главна дирекция ГРАО, на информационно обслужване, колеги, с които години наред сме работили заедно и мисля, че там съвместните ни действия са уточнени какви са, но все пак може да бъде подобрена работата в тази посока. Също така Държавна агенция Национална сигурност, Министерство на вътрешните работи и господин Демерджиев, който отговаря за координацията по изборния процес. Смятам, че тази първа среща с всички органи може да постави началото на поредица от срещи в зависимост от конкретните въпроси между съответния орган и Централната избирателна комисия, така че да бъдат решени по най-добрия начин за българското общество. Благодаря. Благодаря и аз. Давам думата на вице-премьера, отговорен за организацията и координацията на изборния процес с решение на министър-председателя. Заповядайте, господин Демерджиев. Благодаря. Уважаеми господин президент, уважаема госпожо вице-президент, уважаема госпожо председател на Централната избирателна комисия, уважаеми колеги министри,
уважаеми представители на държавни органи и институции, уважаеми представители на медиите. МВР е наясно както с правомощията си, така и с отговорностите си в хода на изборния процес, като ние сме решени да осигурим възможността на всеки български гражданин да упражни свободно и законосъобразно правото си на глас. Тази връзка има натрупан изключително полезен опит от предходните два служебни кабинета и всички добри практики, които обезпечиха законосъобразното протичане на изборния процес, ще бъдат приложени от нас, като нашия стремеж е да отговорим на новите практики по изкривяване на вота на избирателите, адекватно и да ги спрем, както и да търсим начин да бъдат разкрити и изправени пред закона лицата, отговорни и пораждащи тези практики, водещи до изкривяване на изборните резултати, отлив на избиратели и по този начин дискредитиране на изборния процес. МВР е създал план за действие, задачите са разпределени и ние сме готови да влезем в взаимодействие с всички държавни органи и институции, имащи отношение към провеждане на изборния процес, като в рамките на този процес ще окажем пълно взаимодействие, съблюдавайки законовите правомощия на отделните органи и съблюдавайки рамките на отговорност на всеки един от тях. Уверявам българските граждани, че аз като човек, отговарящ за тази дейност в качеството си на вице-премиер и министър на вътрешните работи, ще направя всичко необходимо заедно с поверената ми институция да обезпеча законосъобразен, сигурен процес, спокойно протичане на избирателния процес, както и законосъобразно приключване на изборите, така че да има доверие и легитимност на постигнатия резултат. Благодаря ви. Благодаря. Господин Милков, министър на външните работи. Уважаеми господин президент, уважаема госпожо вице-президент, уважаеми госпожи и господа, бих искал накратко да ви запозная с направеното и с предстоящото по линия на Министерство на външни работи и вота в чужбина. В Министерството съществува създаден един устойчив и доказано работещ модел за организацията на изборите в чужбина, който така или иначе подлежи на доусъвършенстване постоянно. Учим се от проблемите, които сме срещали, но същевременно разчитаме на същите хора, същевременно разчитаме на същите процедури, които са се доказали като добри. На практика беше създадена работна група избори. Това беше първото действие, което ние направихме. Работната група избори покрива целия спектър от действия по отношение на териториалното разпределение на секционните избирателни комисии в чужбина, по отношение на логистиката. И в тази връзка ние разчитаме на основно на хората, които са същите от миналата година. Слава Богу, нали, те са в огромната си част същите хора и са на разположение както в Министерството, така и в чужбина, тези, които се занимават с изборите. Това, което също направихме, е, че веднага дадохме указания на задграничните представителства да поискат разрешение от приемащите страни или да бъдат уведомени, в зависимост от вида режим, който съществува, в който ние имаме дипломатически и консулски представителства или в които дори нямаме представителства, но имаме дипломатически отношения. На тази база вече има и получени съгласия. В момента не мога да ви кажа колко са точно те, защото те вече се менят с часове, т.е. постъпват постоянно нови, най-вероятно са към десетина към момента. И ще растат все повече. На тая база ние очакваме разкриването на около 700 до 750 секции, включително тия, които автоматично се разкриват. Но Министерството се подготвя за организация на около 800 секции, за да имаме известен аванс. Това, разбира се, отново ни прави най-голямата, така да кажем, условно районна избирателна комисия по отношение броя на секциите, за които трябва да се грижим, но разбира се с условието, че те са разпръснати на всички континенти и на хиляди километри разстояние. Това, което също така предложихме, това е
определяне на сумата за провеждане на изборите зад граница и положителното е, че нашето предложение беше прието. Сумата, която е отпусната за изборите в чужбина е 7 635 600 лева. Сумата е в някакъв смисъл преоразмерена, защото в момента е много трудно да се изчислят разходите за самолетни билети, разходите за хотели там, където се налага. Във връзка с това смятаме, че сме обезпечени. Смятаме, че тая сума ще бъде напълно достатъчна. Разчитаме много на нашите колеги от други министерства, от държавната администрация, включително извън министерствата, за това да ни подсилят с хора. Обикновено командироваме и сега също смятаме, че ще са нужни около 400 човека от други ведомства, извън Министерство на външните работи, които да участват в секционните избирателни комисии в чужбина, като, било като членове на комисиите, било като представители на държавната администрация в тях. На места се налага командироването в отделни комисии на повече от един човек, защото от местните общности няма достатъчно желаещи. Въпреки това, ние разчитаме, разбира се, на активността на българските общности за диалог и съвместна работа, като това е предусловие, за да бъде максимално успешно и организиран изборния процес в чужбина. В процес сме също така на актуализиране на анализа по редица други обстоятелства, които могат да окажат влияние и които винаги така възникват ненадейно, каквато и да е датата на изборите. Примерно 3 октомври е национален празник на Германия. На същата дата пък в Мюнхен имаме Октоберфест. Нали, каквато и дата да се насрочи, винаги ще има някакво несъответствие и някакво неудобство. Има религиозни празници, национален празник на Кипър и така нататък. И трябва да се вземат специални мерки по тия въпроси. Също така наследим епидемиологичната обстановка в различните държави, макар че за сега няма такива рискове на повечето места. Трябва да имаме готовност за реакция. По-специфични въпроси са примерно организацията на изборите в Русия и Украина. Да речем, по отношение на Русия, смеем да се надяваме, че няма да има проблеми с това, което сме поискали. Ние сме поискали разкриване на избирателни секции. Там обикновено се организират 4-5. В момента вероятно може да има, може би, 3, в зависимост от, разбира се, активността на хората. По отношение на Украина е поискано съгласие също. Ние нямаме там посолство. В смисъл, знаете, че временно е преустановена дейността, но сме поискали тук в България чрез украинското посолство съгласие. Така че това сме длъжни да направим, но там ще разчитаме в най-голяма степен на активността на местната общност българската, и като командироването е сложно в условията на съществуващ военен риск. Молбата ни към всички отговорни, това е, ако е възможно, бързо да се приготвят изборните книжа, машините и така нататък, за да можем своевременно да организираме изпращането. Именно предвид тия проблеми с летищата, които съществуват из целия свят в момента. И с това завършвам. Ако има въпроси, разбира се, готови сме да отговорим. Благодаря ви. Благодаря, господин Милков, за изчерпателното изложение. Благодаря и на медиите. Приятен ден.